Vital Aros. Hello everyone, I'm Elinor. We are cooking. Готвим. Какво готвим? Ето слагаме даже и сучица. Бистра главица. Готвим оризец. Вкусен, здравословен, витален. С лучец, олио, червен пипер, куркума и пикантина. Продължаваме с домати, ще чукнем яйце и пренасяме в тавата. Благодаря, останете. Оризът ни е готов вече в тавата. Да, точно така, в тавата се намира. Пускаме яйцето, което предварително сме сложили и сме щупили. Слагаме какво? Вкусно, прекрасно, зелено, витално и здравословно зелено магданосче и пращаме тавата къде? В урната, която е предварително загрята. Благодаря, останете, светлина и вкусна храна. И нашият прекрасен витален ориз влиза вътре в урната. Казваме му благодарим ти, миличък, и спращаме му любов и светлина и казваме хайде да стане по-бързата процедура. Bon appétit à tous mes amis. Adios.